Здравейте, драги приятели! Познайте какъв ден е днес. Какъв ден е днес? Днес заминаваме за Мармарис. Да, верно. Как е, снимай ма точно за една секунда. Ай се връща. Къде са? Ще лепнеш отстрани на камерата, това е съвършено. Не, Добре. Започна да валим, което означава, че ще бъде много добре цялата работа. Малко са песимисти хората до мен. Нямаме търпение, ай ще влогнем по пътя, че тук малко скучни работи. Намираме се В автобуса! и тук положението хич не е леко, може да гледате отзади какво става. Имате тук нови хора. Има един турчин тук. Я кажи сега, как се чувстваш, като има преди какво ще стане? Много добре се чувствам, само дет навънка е много шибано времето и автобуса е фул горе до козирката маняк. Атеш! Какво да кажа? Цяло в този момент искаме да те питаме колко много ще се размажеш? Не много. Ами това беше топ 10 лъжи. Първо място трябва. Госпожо, какво питате? Абе, Какво правиш ли? Но так на всички ми е ясно какво прави, разбираш? Коля се. Сега отиваме към Милия Рудник, първа спирка. аз защо дойдох до центъра, като виждам тук блока ми? Завършва влога. Сега известно ли няма, защото няма нищо интересно. Her şey bitti. Sonra görüşürüz. Малко е контражур, затова потъгъл. Какво става? на Лесово сме в момента и още малко ще минаваме границата. Сега отиваме да пикаем, да закупуваме, да правим кефчи и така. Айде, до после. Атеш! Помогат 1% на сме. Ексклюзивно от малко преди Лесово се намираме. Кажете сега как се чувствате от пътя. И двете са ръки. Здравейте, драги приятели! Ето го и Певия. Спряхме за една бърза почивка. Какво бе? Изпиках се. Мисля, че като се посветли малко, може да се влогнем. Почти сме до Мармарин, то сега ще вземем малко интервю. Промоция, сещаш се Индириум в Турция. Сега ще ви обясни тя за Стефанца. Kızım seni siktiler. Аз не става за интервю. Настроението е на макс Искам да завършиш влога. и се включи по-късно. Добре дошли в хотела. Да, Мити, много топ, мен ми харесва. как беше пътуването, Мити? Ужасно, проваляха ми съня, това е много тъп. Че да видим Ицака, той спа през повечето време, май. Как беше пътуването, шматка е? Гласувайте за ГЕРБ. Плати ли си хотелската стая? Брат, не знам какво съм платил, ама сънните трябва някой да ми ги плаща. Гласувайте за Каката е много яка деца гръбници, също като мен. Чайте да я покажем. Къде? Там е. Миличка така готина, точно така трябва да е, браво на момичето. Малко тъпо, че тя е такова портир, това е мъжка работа по принцип. Айде да снимаме 4К Атеш. Тъй, че ще качим на басейното, ще ги влогнем. Да се субскрипнете. Мазна. Какво правим так? Ядохме пилинци, хубавото, пилинци, разни работи. Видме си църцики, като беше таратор от прикрици. Не ми беше готвено, не знам. Ма иначе пилето беше. Зак, бързо репортуй къде се намеряме. на голф карти и отиваме към стаята. Драги приятели и познати, в момента сме на басейна си още. Искам да ви покажа тук една интересна гледка. Ето той е тук. Я покажи какво правиш. Не, няма да показвам. Що? Срам ме. Добре. Цакай тук и той. Вижте какво дупе. Момичетата се изпонапиха от две пичета, то просто е скандал. Абе, ма. Поизморихме се, момичетата ни се скараха, много лошо, биха на стопката, пръскаха на... В момента даже има атакуват. Каза думи, които даже не искам да изрека. Мите, я кажи тебе, какво те обиди Никол, бе? Никол държи много гадно цял ден, аз не искам да коментирам. Никол, много Това лошо какво да обиди. направиш приятелката ти в Малта? Здравейте, драги приятели и познати. Здравейте. В момента съм седнал на туалетна, която друса, защото е от японските туалетни с многото функции. Преди малко ядохме, беше прекалено вкусно и няма достатъчно място за всичко и съм много ядосан. Сега ще ходим на центъра.
Кой ще правим на центъра? Ще харчим пари. Сега ще хванем оранжевата маршрутка или зелената, мисля, че е оранжевата. Ще в центъра и ще се пазарим за екскурзийки, защото няма да дадем 45 евро на фирмата, а ще дадем 15 на някой любофрен. Да, и къде ще ходим? Аз ще ходим на лодка с пяна парче. Маршрутката идва, маршрутка! Вземат да ни спрат мене. Искам да обясня, че за 750 лири, т.е. за 45 лева с пазари да ходим и на дневна и на нощна яхта, т.е. за 22 евро и 50 цента ще ходим и на дневна и на нощна, пък Мичо ще яде лайна с неговата за 45 евро през деня на умрели острови. А така... Намираме се в момента тук в центъра на някакво място и пазаруваме фалшиви тениски. Кога да си говорим, фалшиви са, но са хубави. Те са там обаче ми хареса много. Ето го човек където продава. Ето маняк нищо не на хареса много. Ама... Абе, аз исках за 6 да го вземам, бе, чувствам. Добро утро и добре дошли в ден 2 от нашето приключение в Турция. Ето го моят брат Близнак. А тъж? С него спахме много хубаво, надумкахме се на коктейли яката вчера. Сега отиваме при останалите. Ще заминаваме на лодката, първата дневната лодка. И ще се видим там. Намираме се в парти буса. Как се чувстваш, имайки преди какво ще правим? Нямам търпение. Айде сега, разказвай сега, какво става? Сега дойдахме на някакъв кораб, мяза на черната перла, братле. Ще разбити ли на пяна паристо? Да. И сложка червени гривни и Карина иска да си откраднем от жълтите, защото те са за алкохол. Еми да, че ще ходиш има за всички. Ами така е хубаво. Имаме някакво мега тъпо пияна парти. Не знам какво да ви кажа, пуснаха пяната за 2 минути. Да, нищо не искам. Бе, какво има? Кажи, какво е положението? Има това, че тук сме се събрали да отчетем най-хубавия повод на този свят. Какъв е най-хубавият? Именно скачането във водата. Никой не успя да се напие. И аз пък седем 8 коктейла. Аз имам... Айде, да кажете нещо последно. Беше хубаво. Като цяло няма никакви кадри от този ден поради неизвестни причини. Затова към ден 3. Драги приятели, от днескашния ден нямаме никакви влогове почти, даже направо никакви. Отиваме в момента на вечерната лодка Moonlight и ще се видим там. В момента сме на лодката вече. Колю, кажи здрасти. Ето, качихме се най-отгоре. Днеска много хубаво плащи, много хубаво хапнах. Всичко е чук. Я ми се усмихни. Не си пил, викаш. Не, наистина не съм пил. Кажи кафе як перата. Там има един човек, дето ще падне. Тук търси им показват някакви танци. Улто на лев, улто на рейд, много е добре. Имаме интересни кадри. Пейвия ще ви кажа как беше. Много добре. Къде отиваме? Отиваме към автобуса. Драги приятели, добро утро. Его Ицака. Събудихме се, всичко е наред. Отиваме на обяд, директно за обяда се събудихме. Здравейте, господин Слави. Здравейте. Какво можете да кажете за... Че тук намерихме мега випа. Много доволно. Само, че имам някаква слънчева алергия и това ми е проблема и сега съм на сянка сега. Аре, видеото стана 30 минути. Много хубаво. Апдейтът е такъв. Лежим си на басейна и се почиваме. Чай сега ще покажа установката. Иска кефа да му е на него.
Аз съм най-черния от тях. Цяло да, може я. Ай, гледай. Коя е най-черната капачка? Я виж, коя е най-черната капачка? Моята е човека, който изграбя на капачка. Ицака е най-белия. Как ще е по-бел от педалата? Ицака е сирене, бе, човек. Ицака е сирене. Ай, хора, че този влог стана много агресивен. Скоро ще се сбият тук. Ай, хора, да ги приятели. Събев, доволен ли си от факта, че ходиш на картинг? Да. Много ли си доволен? Говорихме го точно преди 1 час. В този маяк съм изписал повече чат имаме от история, особено българска. Ще иска се е гребено. Не съм си взимал гребена, оказа се, че Събев го изгубил, така каза Габите. Я направи тъжен фейс. Това ви, какво мислиш? Страх ли те? Не, не съм карал до сега, тъй че не знам как ще се представя. Нямам търпение да въбия, да въразбия. Ти май си най-сигурен в себе си. Сега ще разберем и аз се качвам за първи път, ама не се притеснявам. Малко ме е страх, защото не съм се качвала на такова. За кой път идваш да караш картинг? За трети път. И ще ги биш ли останалите всичките? Ами не знам, ще видим. Така, драги приятели и приятелки, в момента с Колю се тръгваме от картинга. Отиваме да вземем Ботуша и Валери, ще ги заведем в центъра да им покажем какво става. И станах трети на картинга, Колю стана или четвърти или пети. Ванката и Събев бяха мега диви, ама те компетишъна ни бяха много висока работа. Та ще видим кадри от центъра, от хотела на Ботуша, може би едно интервю с тях и така. Айде, драги приятели. Какво брат, глигани тук, бе, човек? Глигани минават. Това е момента, Ботуш. Какво става, как си? Доволен ли си от вашето... Сега дойдох. Сега дойде. Пази се, насам. Добре, сега дойде и какво? Защо? Нямам история още. Добре, хубаво. Сега значи ще експорнем центъра с тебе, ще научи как да се пазариш, всичко ще научим. Добре, аз взех парички, взех си парички. Добре, Ще скамам. Повече реши лука лайк. Какво става? Ще се пазарим ли? Не. Как не, бе, човек, ще се пазарим. Чайте, сега ще ви покажа каква е работата тук. Доста е добре филма. Run and Gun работи Pound 2. Да, добре сме. Айде, после ще направим кой какво си е взел за купари. No video. Brother, I make you famous. No, I don't want to be famous. Act like man. I don't do. Че колко 550 дали за тези дни? Така, драги приятели, завърши пазаруващия ден. Имам две тениски, които са в Колю. Малко се изшанихме там, ама взехме и лукум, защото пошторях, беше много хубав лукума, много ми хареса, направо щях да убия. Някой? Дълга ма спаси. Дълга. Той ми даде лев за лири. И така, голям харч, големи работи. Добрата оферта за баклава, това има записана, ама не се вижда, не се чува много хубаво. Взехме адски много баклава, там падна от 250 на 100 лири. Той те оляха направо, пиша го изядоха с дрехите. И так много мъсък би всичко направил, трябва да си купя някакъв крем, наистина. Фенистил гел. Нямам фенистил гел. Имам баклава гел. Викам, че камерата много опции, ма не мога да ги разбера. И Никол чак сега разбра, че може да прави снимки, смисъл. Владо, я разкажи малко сега. За кое? Разказвай малко сега. Така ще... Сега се опаква, Боже, е много топ. Нашия хотел е най-хубавия от всички. Най-хубавия, нали? Лавранда Марес. Теж на всички маняци и лека вечер пожелавам на хората, които гледат влога. Айде! Здравейте, драги приятели. Тази сутрин е последният ден, преди да си тръгнем, не последна нощувка имаме до вечера. В момента отиваме на Клад Сафари, обаче аз няма да ви взема с камерата, може би от телефона ще снимам нещо. Така че, да. Сега ще ни съртнем малко видео от Клад Сафарито с Клад Бъги. Какво мислиш за Моцарт ремикса? Виж, драги приятели, на Сафарито сме вече. И сега ще се качваме. Не знам снимки видеа как ще са в Сафарито, ама поне да влогнем от тук.
приятели, завърши сафарито. Ето, да кажи как беше. Много добре беше. И аз съм доволен ли си? Маган? Ние се забавлявахме, бихме спирачки, чупихме глани, скараха ни се, блъскахме се. Добре беше. Добре. Препоръчваме. Ма само от аладинката. Намираме се в стаята на Пеев и на Митито, обаче Митито го няма. Сега мога тъмън да ви направя малко хол. Това е едното от вчера от пазарла с аутите. Някаква бруталничка картинчица. Сега отиваме на италианския ресторант. И след като отидем там, ще ви влогнем да видите какво сме си поръчали и какво въобще може да се поръчва. Драги приятели, намираме се на италиански ресторант и сега ще хапваме. И тук може да видите останалите. Значи или предястие или салата? Така, можете да видите това калцоне е моето. Събев има нещо с морски дарове работи. Там има пиленце, повечето хора са на пиленце. Изключим Пеев и Саха, които са на обикновена пица. Как обикновено, това е така. И тук пак имаме пиле. Тук с винцето работи. Много е добре. И ще се снимаме да ви кажем как е било след ресторанта. Винцето го няма. Ми так, кажи какво ти е мнението за основното? Значи основното беше, моето не беше много хубаво, моето беше някакво странно калцоне, иначе пастата, това пармижан или какво там казаха, фетучини беше, фетучини. Това беше уникално. Аз взедох там една порция, дето седеше. Сега може да видите, тук има едно тирамису. Тук е десерта. И сега ще бодне малко е така. Има смишчица даже отгоре. Вижте, може да видите, че е да бъде. Така. Трябваше да хапнеш смивката, бе. И сега. Косирахме, давай. Нашето е по-добро. Не е вярно. Вярно е. Значи, това е много хубаво, ма не е тирамису това. Аз съм убеден, това не е тирамису. Нищо. Нали, това е италианско тирамису. Да. Пак и така не се Така го пишем. Здравейте, драги зрители, приятели и познати. Намираме се в обито, където Колю се е разложил ето тук. Ще тръгваме след малко. Напълниха ми от бара едно шише с Кока-Кола. Много хубаво. Сега чайте, ще видим как се чувстват нашите околни. Ай, Слави, я кажи сега, как се чувстваш, че се тръгваме? Много зле. Защото не искам да ходя, но ме е болно, че се тръгвам с 200 лева. Тя ще ги изхарча при нашите хора. Определено не искам да се връщам още, беше много готино, но твърде бързо мина. И да, смисъл много готино се изкараха. Аз съм единствения реалист тук. Беше много гадно, не идвайте. Не идвайте, 5 звезди, екскам, има глигани. Глигани атакуваха на... Че ще влогваме по пътя. И така, айде. Как се чувствате, имайки предвид, че... Значи чувствам се прекрасно, много добре се изкарах. Благодаря ви, че ме поканихте да дойда тук. Починах си и сега с нови сили се връщам в ПМГ да си върша задълженията. Много е добре, малко се разболях, обаче ще оздравея. Страхотно се чувствам. Да. От какво се възползва най-много в хотела? Като цяло... в хотела не, ама се възползвах от твоите умения да се пазариш. Много добре беше, брат. Писна ми вече, значи дойдем в повече. И сега в момента ми е още по-тъпо нещо, защото сега дойдоха Търговска, а в Търговска няма празник. Ай, чао! Драги приятели, случва нашето приключение. Намираме се на Бургас, на акациите и пътуваме към младежкия дом, за да си ходим. Вите, какво става? Спили са. Живот сега. Доволен ли си от случилото си? Много. Аз съм доволен, че се прибираме. Да, като цяло време беше да се приберем. Много беше добре. Надявам се да ви е харесал този влог. И така. Айде. Мразя всички, които не искаха да пътуват самолет. Това са изроди. Педераци, няма какво да кажа. Цял живот е една история.